От 2014 година целият свят нарича това хибридна война. Какво означава това? Това не е война на бойното поле. Това е война в информационното пространство. Това е война, която действа чрез подкупи на политическите сили и чрез намеса в политическата сфера по време на избори. Ние през 2019 в Украйна знаем точно какво означава руското влияние. Видяхме го и в САЩ, когато Русия се опита да подкопае единството на САЩ. И сега можем да ви кажем, въпреки че в Щатите Украйна се радва на подкрепа и от двете партии, чрез това противопоставяне, благодарение на руското влияние, те успяха да забавят доставките на оръжия за Украйна за 6 месеца. Навсякъде Русия финансира политически партии, те работят за нея. В Германия това е Алтернатива за Германия, във Франция това е Националният фронт. Вие знаете и аз знам коя е партията в България, без никакво съмнение. И не ми харесва, че аз като президент на Украйна трябва да се меся в вашата кампания, но все пак ще кажа, моля ви, не давайте нито глас на проруската партия, защото на нас в Украйна ни трябва проевропейски, пробългарски и проукраински политически партии. Нека провалим сценария на Путин в Европа. Благодарим ви за това гостуване в ефира на BTV. Президентът на Украйна в периода 2014-2019 Петро Порошенко. До другото, искам да използвам възможността да благодаря на България за изключително ефективната подкрепа от 2014 година насам. От името на Украйна благодаря на българския народ, на българското правителство, на българските депутати и на българските журналисти. Благодаря ви. Благодарим ви, господин Порошенко. Петро Порошенко, гост в нашото студио.